Първия сняг за годината. Не мога да вярвам как вчера беше толкова бати топлото, а сега вече е зима. Личното по-добре да протече. Attention! Гурни бе, копале! Да не взема да падне някой дърво върху санкията. Зари. Копале, снимай, може да има екстремни работи. Снимам бе? Клипче. Що? Дърво ли има падне? Кой е в хотела на Hyundai?